Очаквайте след рекламите феноменалната турска сага, перлата в короната на турските сериали, телевизионният блокбастер. Китодароглу, Мариханъм, Сапунджи, Угрин, Ефенди, Шмаркан, Силвесунур, Зуйпаша, Рачкур, Албинджи, Сакъс. В първи епизод на Сакъс видяхме как едно сърце страда неистово по една любов. Това е сърцето на богатия наследник на Зуйпаша, Рачкур. А във втора серия той ще разбере, че и брат му се опитва да се докопа до неговата любима. Двама братя на барикадата, а барикадата е глуха слугиня на име Мариханъм. Гледайте разтърсващата драма Сакъс, перлата в короната на турските сериали. Сакън Силвесунур, хабер юк, серсен дивидюс. Дивидюс юк, Силвесунур развейта шак. И кел файда, сир? Пичли ме, брат. Силвесунур, сир, баджак. Дивидюс килот. И чок българ? Баджак, сир. Ама хабер килот, баджак, сир. Тетеден килок. Дурбазик. Дурбазик! Патаклама, патаклама! А, йо, патаклама! Керич билюк багаж! Баир будала! Сакан майтап! Сакан майтап! Рачкур, баш баир будала! Ти юрушкара баир запе! Юруш, ама... Важе пинис. Чукундур, чукундур, Рачкури, чадър бабайт. Ама пред Мариханъм, чадър йог. Що ти ми правиш калобълък, бе? Чукундур. Де кю тек де? Зор кю тек де? Де кю тек де? Зор кю тек де? Дюрбазик шейтан, сакатлък? А къдеш? Сакатлък? Сакатлък! Бошлав! Силвесунур! Те пих шешкън, а? Те пих шешкън, Бошлав! Рачкур, Борис Пихливан и Шаолин Калпазан! О, де кю тек де? Де кю тек де? Де патаклана де? Де патаклана де? Аааа, си избрешеш кън? О, баш патаклана. Сервис, ханун диванче прас? Диванче прас. Хабер мерак. А, йок кири из ваш ботен дюрк. Ай си тир, бе. Кърфише побей, тай си тир. Vei așcu sunt ce se ir. Aici curbă de la Marică ne-am gânsurat. Hai siktir! Hai siktir! Oh, sevdu moja, merak arkadaş. Yok. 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 Yok geri sir bacak paçık yol. И Рачкур кезмерек от пичулар. Юрш! Юрш пичулар! Йок! Тескере за акъл съндък. О, вай Аллах! Вай Зянханъм! Йок! Йок, кеф Фенербахче! Кеф Бразил, кара топ сърсен будала. Вай Аллах! А кеф Хикимин сърсен, кирица катлък,
Yok, Karabudala Efendi seyir. Çok selam, güzel muhabbet. Oh, ziyan babayit. Bautiye merak, karacon. Marişanın sevda ama yok. Yavaş, yavaş Raçkur, yok rezil. Sabale kar hava. Hay sekşir. Kara köçek.